гледаме. Мале, близко, гледай каква хубава риофа. Гледай каква американка, човек. Браво, близко. Брутална американка. Мале хора, брутална риба напише. Гледай каква хубава балканка. А че, виж, часка само на друг. Станах рано сутрин, пред нас съм и чакам Бат Печо и тръгваме към река Огоста. Ще бъде много яко и дано да успеем да хванем от големите пастърви, които ги има на реката. Подготвил съм се и съм взел абсолютно всичко, воблери, силикони, клатушки, въртележки. Така че дано да имаме някакъв успех. Сега чакам Бат Печо, идва и тръгваме към реката. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, а така ще получавате известия, когато качвам новите ми видеа. По този начин страшно много ме подкрепяте, за което ви благодаря. А сега на вас ви пожелавам приятно гледане. Коста! Е, да почвам. Айде, как си? Добре. Екстра. Само фалят? Да. Айде. Аз викам, бре, и сега това той ли? Да, това ме другата хубава. Айде, потегляме. Ето хора, вече стигнахме на реката, пристигнахме и е време да ги започваме. Виско, ще ги пащаме ли? Аз ще ги пащам, за вас не знам. Бате Красико. Ще е валат, ще какво ти кажа. Ще ги ловиме сега. Ебо е Бат Печо. И направяме се. Реката е доста добра. Много ми харесва за сега. Нивото е супер. Днеска някъде към обяд ще повали малко, възможно и реката да се покачи и тогава вече се активизират малко по-добре и по-големите риби. Така че сега отиваме към реката, а на вас ви пожелавам приятно гледане. Ети. Иха! Супер рибка. Ети хора рибка. Спортно американче. Първата рибка. Айде. Тук горе във вирчето. И тук. Скочи една също още една. Нека да видим. Мале биско, гледай каква хубава риба. Гледай каква американка, човек. Пълни. О, браво, човек. Майстор си, майстор. Браво. Браво, биско. Брутална американка. Гледай, гледай. Гей, ето по нас! Браво, човек! Браво! Топ! Топ! Панахи! Май, да! Това май, верно, не е малко! Балканка ли? О, ес! Ма, тази страхотна риба. Как ма взе там? Оле! Мале хора, страшен кеф. Тая река ще ми стане любима. Тая река е брутална, наистина. Много риби. Много те, одеве направо ми скачат в краката. Ти си, давай. Ей, браво! Браво, е, благодаря ти. Супер, браво. Мерси много. А, гледай, каква как слайс. Ма, страшна балканчица. Много красиво, човек. Айде, хора. Да расте рибката, пора да порасне голямо. Ето, фиу! Мина пред на биско краката. Мерси много, Бат Печо. Моля. Айде. Айде. Продължаваме риболова.
И ти една вълканчица, а? Екстра. Браво. Я е покажи, покажи. А, че аз бях. Браво, браво, тигър. I don't get that. Браво. Браво. Thank you. Телефона? Да. А, браво, бе. Аз мисля, че е Биско. Биско, Биско. Биско, Биско отново се разписва. Браво, бе. Американка? Браво. Екстра. Ето я. Айде, как е рибката. Ева рибки. Хоп, айде. Браво. Снег удара. Качваме рибката и връщаме. Оп, бягай рибки. Бягай да станеш минимум 70 см. Нека е дубъл с краската. Балканка и американка, ще твоята. Е, твоята е по-голяма, твоята е по-голяма. Браво, бе. Дай ги кепни, а? Хайде. Хоп. Хайде, хайде, хоп. Хайде и тая избяга да расте. Доста добре, има някакви активни рибки. Аз сега хванах общо 6. Има колеги, които ловят, има и мухари. Риболова не е много лесен, но се фаща по някоя риба. Сега продължаваме напред. Ето. Браво. Ето, хора рибка. Това е американците. Борда. Спрят тук. Как се борят? Да. Ето. Американка. Мале. Фанахи, хора. Много хубава американка. Хайде. Опа. Ай, че ми се заби куката. Хайде. Оп. Ети. Ети, ети, ети. Хайде. Ай, още една. Та 10 или 11 за днес. Здрасти. И тия куки как? Ай, ме боже, тривите. Особо склад. Оп, ай, откачи се. Ай, избяг. Айд! Мале, колко са бормени. Дори и удара за снег. И пак е добра риба. И пак американка, пак ще ма поти тук в 10 часа. А, откачи се. Мале, хора, брутална риба на фиша. Глед, каква хубава балканка. Дай кръска. Чакай да отключу.
Гледай каква риба на фиша, бе. Дай, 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 браво, бе. Гледай каква риба на фиша, брат. Се пати рибата. Браво, бе. Гледай какво става на фиша. А, ча, виж, ча е скасала на друг. Има кука, брат. Аз чудя, какво е това влакно? Хайде, айде да се избяга. Леле, брат, погледни, да? Гледай, скасало е на червей. А тук стръпта е забранена. Ето. Ей, браво. Виж, си ги лови, бе. Да. Ето го фишчето, секси брауна. 3 грама глава, намазано с фиша на тактан. Брат, на дъното. Още една фиша. Видя ли какво става с фиша? Пак добра риба. Браво, браво, мерси много. Браво. Много красиво, че се намъкна. Ката от кепи. Хайде. Хоп. Браво. Мале, как? Мале, ако знаеш как си стреля, брат. Ой, голяма язикова. Мислиш, че е за качки, той е риба. А, не е много голяма. Това е много борбена. Много борбена си, брат. Браво. Мале, как се нагънал това. Котио. Котио, котио. Котио. Сега? Е, супер. Хайде. Браво. Браво. Yes. Yes. Еми, рибова сега е трудно. Много успяхме да фанем рибки. Видяхте, хванах и на фиша, който е голям боец и се е доказвал с времето, че лови също много пастърви. Сега ще отидем да хапнем, след което продължаваме с риболова. Знаеш кой кака? Добре, на здраве. Най, наяждаме се и тръгваме към реката. Без биш. Здраве. Без биш. Аз ще стоп колата. Е, тук в това е фанах. Страхотно американче. Правя тук. Много са борбени, бе. Ето я. Ето. Ето. Я, за костуровите силикони. Как беше, бе? Зле. Много зле. Бате, ти пътила за све рибки, вие сте с по 20. Кой може фаща? Кой не може гледа? Не виж, кой не... Еми, това беше за днешния риболов. На мен страшно много ми хареса. За първи път идвам на тая река. И успях да хвана доста риби. Като за първи опит на тая река и труден риболов. Добре се получи. Това беше трудно, ти хвана 30 риби. Е, баш не 30, ми 17. Ага. Добре, 37 значи. 37. Успешните примамки бяха фиша. Пръчката, с която ловя, е новата Silver на Stream 62L Limited. Мисля, много яка въдичка, много добре се справя с рибите. Бори ги, много добре усеща примамките, замята много добре. И наистина е страшно добра въдичка. Ти какво ще кажеш? Нищо, че пишем го успешен. Аз съм доволен от риболова, хванахме по някоя друга рибка. Хвана се някоя 50-ка. И така, другия път живи и здрави отново тук. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, а така ще получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Чао и ще се видим в следващото видео.